Намираме се в село Падава. Тръгваме към малък полич. Не, не обърнете се. Ехо! Това е село Падава. Са, зелен дол и селище. И кажи го, не селище, да е Бучино е това да, срещу Бараково. Да, да. Защото тук са Пърминово, Стоп Пърминово, Бараково и, да, и отсреща е Буча. Да. Кариерата оттам, оттам се гледката е същата. Е, там отсреща къде е големата жълтата ливада. Да. Това е връх Малък Полич. Въртина тук е, това е Карула, който трябва да качваме след малко. И ето, надолу Рилското корито. Тук е едно стадо кончета. Е толкова голем малин. Кращетата са е толкова високи. Ама няма плод. Как е? Екстра! Идеална неделна разходка. Привет от връх Карула. Малкият полич в облакци. Големите поличи също. А, некои водички ти увиха, да. Некои го закърши. Намираме се в подножието на връх Малък Полич. Това е една хубава панорама към Дупница. Това е връх Малък Полич. Изкачихме го.